Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Бати Сашо. Днеска ще се забавляваме, защото, както и да е, всеки човек рано или късно стига до зъболекар. Така и аз съм имал неприятности с тази работа, защото, да ви кажа честно, хич не ми е приятно да ходя на зъболекар, обаче се налага. Уж са мие зъба, уж са жабори с вода за зъби, така специална антибактериална и други, конци, клечки. Въпреки всичко, приятели, зъбите са с течение на времето, както и да се пазят, се някъде нещо се разваля. И какво трябва да направим ние? Естествено да отидем на зъболекар, така че съсетих за няколко истории зъболекарски, с мен случили са, ама сега ще ви разкажа само една, за другите по-нататъка. И как всъщност аз без да искам малко се поизложих, поне аз така си помислих, ама после като разсъждавам, май не е било нещо кой знае какво, лошото беше, че ме заболя зъб. И алерчето, с който излизахме заедно по дискотеки, ми каза: брато, нямаш проблеми, има много хубава зъболекарка, тя ме е лекувала, вика, ще останеш доволен. И аз какъвто съм страхлив, викам: бре, да му се не види, няма страшно, каза, тя пипа леко. Няма да те боли, няма нищо, отивай. Даде ми човека телефона и аз звънах, дигна. Една хубава млада жена, аз после видях каква беше тя, ама един хубав нежен глас: да, кажи ти това, онова. За час се обаждам, нали, за болен зъб. Добре, каза, записа ми часа, заповядайте в толкова и толкова часа. Адреса вече ми го беше обяснила верчето и на уречения ден и час, с измити зъби, бях се обръснал, оправен всичко, на зъболекар отивам се пак, трябва да се въвред. Не може сега с работните дрехи от гипса и от боята ни измит да отиш на зъболекар. Няма такова нещо. Специално се бях подготвил. Отивам, приятели, чакам, то много се чака при тези зъболекари. Дават ти час примерно за 5 часа, обаче той има пациент вътре, не става лесно. Някой път може да и половин час да мине и да чакаш, може и повече. Случва се, това е сега. Все пак хората работят, не могат да знаят какво ще се случи. И при мен така, ама едно лятно време се случи, аз забравих да ви кажа, баш в най-голямото лято. И аз сега взех да се припотявам, ама честно, не от топлината, ами от напрежението. Не знам защо, като по-млад, много така изпитвах страх от зъболекари. Не че нищо, нали, не съм преживявал кой знае какви интервенции, обаче си го има. То май всички мъже много ги страх от докторите и от зъболекарите. Може и така да е. И сега вече припотих се аз малко или много, чудеса какво да правя. Гледам часа, викам, а то мина часа, я викам да се ходя да... Ама не можеше. Трябваше да се направи тази работа, защото не търпеше отлагане. И сега по-го излезе там някакъв пациент, който беше. И тя: хайде, заповядайте, влезте. Много културна жена. Много културна. Все пак лекар на вие ми говорише, нали? Аз седнах, нали? Тя ми каза: заповядайте, настанете се. Седнах аз. Обаче ми направи впечатление. Тя много млада лекарка. Ми тя нямаше 29-28 години. Аз после в близост, като я видях, наистина беше младо момиче, обаче явно специалистка, защото кабинет имаше. Не да работи към някой. Не, сестра обаче нямаше още, явно не беше още така на такова ниво, да има и сестра. Сама си оправяше работите, заповядайте, седнете, сложи ми тук една такова спрестилчица. Бжит, удобно ли е, така удобно е. И сега гледам аз, малко ме е страх, нали, и хващам се, знаете, що зъболекарските имат така, те са специални столове, и аз се хванах така и вече замръзнах. Гледам към ония с големи лампи, деца към мен, и стоя и чакам, и с очите шаря. Вземете, каза, тъз водичка, даде ми едно тако с... дезинфектант, не знам какво е, жабурете, жабурнах аз и стоя и вече стискам стола, защото ме е страх. И сега тя ме гледа, седна до мене, носно джит, така, намести се до мене,
И аз обаче, да ви кажа, приятели, много хубава жена. Хем дит млада, хем дит красива, ами и много надарена беше. И сега, понеже лято, те ходят си ни такива работни мантички, така цък-цък-цък-цък с копченца, ама то като си надарен, като си надарен, с тези копчета, то така извира, вижда се всичко. И аз пусна да забравям болката, пусна инстинктивно, значи не е културно сега, аз, да, ерген, млад човек, нали, в съвсем, в, абе, младост, ама не мога да се такувам, да се спра, смисъл, тя жената първо премият, нали, ми направи и така отварям, а отворете устата, гледайте, нали, напред, той обяснява, да, ама аз с периферното зрение гледам другите и очи, защото тя сложи очила, маска, обаче тук така, много красива жена, много хубава жена и лятно време леко облечена явно, може да и е топло, не знам, не помня климатик имаше ли, нямаше ли в този кабинет, може и да е нямало, защото той става много отдавна. Е, като изпаднах в едно положение сега аз, разбра тя какво е положението, да, каза зъбен статус, той, добре е и болният зъб трябва да, нали, вече да го прави, да го почва да го работи, обясни ми и започна работата. Бре, сега честно болка не усетих. Нали, така беше работата, не беше някаква сложна, обаче зъболекарката, тук вътрешен зъб, зъболекарката, нали, знаете как работят зъболекарките, трябва да седиш с отворена уста, широко отворена уста, да може да работи жената, обаче аз с периферното зрение, сега без да искам, нали, човешко ся е мъжка му работа, очите ми отиват на там. Да, ама вижте какво става, аз после усетите с работа. Като ти отиват очите, явно и главата леко се измества, защото очите върти, нали, не можеш сега, абе, явно леко съм изместил главата. И тя работи и каза, ама, моля ви се, как го казват? О, забравих думите. Да, сети са. Ама, моля ви, не се разсейвайте. Главата напред, устата широко отворена, гледайте напред. И аз сега гледам напред, тя работи и вече само напред гледам аз. Гледам напред, по едно време, без да искам, пак леко въртя очите. Тя сега прави там, бижи той, но и какво трябва. И аз без да искам се усети, пак гледам. Така, нали, без да искам. Ама, приятели, то не може да се спреш. Това е на една педе разстояние от вас. Едни пишни, хубави, светли очи. И много хубави очи. Еми, как без да искаш стане? И сега втори път явно очите пак леко съм мръдна, нищо не ми каза този път, само лека усмивка се появи и отбутна ми леко, леко така ме намести пак и каза, гледайте нагоре. Сега можеш да съм изпаднал в такава ситуация неудобна, ама без да искам стана. Или направи го, какво направи, лекарство сложи, и свърши работата. Ама аз, дето бях се стискал тъй ръцете, тя по едно време ми каза, ама вие, каза, май много ве е страх, успокойте се, пуснете ги, каза те с ръце. Не ги пуснах, интересно е се да пусна ги, ама някак си чувствах по увереност, като се държа за стола е тъй, но приятно станах очарован от хубавите й очи и сякаш и да ме е било заболяло малко, може би не съм усетил и болката. Оправи се работата, каза втори час ще дойде, ще оправим вече всичко нормално и даде ми записа ми час и аз се заминах и пак, може би се 5-6 дена без часа, отидох пак всичко нормално, аз пак облечен, лъснат, бръснат, сядайте на стола, вече по-спокойно. Аз обаче пак се хванах за стола, защото тя знам, тъй сила упора ми даваш то стол. Ничи ме е болял. Много, лека ръка имаше тази жена. Много хубава млада жена. Никога няма да забравя. Добра зъболекарка. И пак същата работа направих аз.
уж този път казах, че гледам само нагоре и напред. Няма, нали, такова, хванах се, тя пак вика, успокойте се, пуснете този стол, няма страшно. Викам, да, няма, викам, аз само тъй леко се придържам. И приятели, направи същата работа. Направо направи същата работа, неусетно стана, и то не в началото, аз бая държах. Може би първите минути гледам нагоре, гледам, еми, без да искам, очите ми и главата ми пак са се завъртяли. И тя каза, господине, предния път ви направих забележка, много ви моля, гледайте напред и устата широко отворена. И аз сега вече стана ми неудобно, ами, ко да правя, не знам как стават тези работи, честно казвам, но не подвластно е. Не можеш да се стъпиш, да се сдържиш. Ни заболекар, ни болки, молки, нищо не се усещаш. Обаче без да искам съм завъртял главата и направи ми зъба, хубаво стана, направи го, пробвай сега тук стеснита с една такава хартийка ми даде, добре ли е, викам, малко високо ли, какво е, спокойно, че го оправим, оправи го, два пъти ме връща с тази хартийка, усещаш ли хубаво, викам, добре, не го усещам вече, тук той се усеща качи ли високо, така трябва да е нормално, е казан, няма повече да сваляме, не е добре повече, викам, първият ден, че го усещаш тъй, че го усещате, после да на вие ми говори, че приятели, аз да взема да се заглеждам в тези хубави очи. И ей така, платих си нормално, не ми взе много скъпо за времето си, нормално беше, каза, няма да имаш проблеми, хубаво съм го направил. И аз, да, благодаря, дъжденика, извиняйте много за неудобството. И тя само каза, няма нищо, и аз съм свикнала. Значи, приятели, и други мъже без да искат са се изкривявали главите. Ами нормално е, нормално е. При такава хубава зъболекарка, с такива хубави очи, еми, то човек забравя болката явно, действа малко като анестезия, или как се казва, забравя, че да боли. Въобще хубава работа беше много. Малко неудобно, някой път може да се получи и на вас, внимавайте, гледайте само напред и широко отваряйте уста, да може зъболекарката да се свърчи добре работата и ви да останете доволни. Такива истории забавни от младостта, на всеки са се случвали, предполагам, ама не може сега, зъболекарът е важен, хубаво, нали, хубавото си хубаво, ама ти отиваш на лечение. Не може сега да се заглеждаш на такива неща. Който има хубави очи, има сега жената, лятно време, нормално е. Сега не може да се облечем с дебели фанели, пуловери лятото и то не може да се работи. Така че такива истории, приятели, стават в живота на младите хора, чуищина е, на всеки може да се случи. Въпрос е да се внимава, нали? Защото не навсякъде мина, някой може да се обиди, да се получи конфузна ситуация, но при мен нямаше проблеми, беше всичко нормално в нормите, ама остават тези хубави спомени, да ви кажа, остават и после човек като ходи на зъболекар, му е някак си по-леко, защото знае, че няма кой знае каква опасност и страх, ама винаги има малко страх. Винаги има малко страх. Въпрос е да попаднете на добра зъболекарка. То е най-важното. Най-важното да се свърчи хубава работа и да ти мине болката и да ти остане някой хубав спомен. Това е, приятели, една от историите, свързана с зъболекарки. И може нам тя ще ви разкажа някой друг път, още по-странна и по-особена. Ами, има време, ще я чуете и не, да видите какви работи може да преживее човек, когато има запознанство с заболекарки. Заболекарки, това е за днеска, всичко хубаво ви пожелавам. Абонирайте се за канала на Бати Сашо, ако искате да чуете и други подобни и по-интересни истории, ставали в миналото. Слава Богу, последно време съм при зъболекар, там такова нещо няма. Сиди си, стискам си здраво стола и той ме предупреждава. Спокойно, пуснете ги тези с ръце. И към аз така, за сигурност ги държа. И това е. До нови срещи. Последвайте ме в Инстаграм, приятели.
И там разработваме Инстаграма, пущаме разни сторите и други снимки. Надявам се да останете доволни. Ако е така, ударете един лайк на Бати Сашо за стимул, пък и вие така да знаете, че сте дали лайк, да сте по-спокойни и да не се притеснявате въобще от заболечението. На високо ниво е България, мога да кажа, заболечението на високо ниво. Единственият минус е, че е доста скъпо, ама няма какво да се направи, като се налага, трябва и да се плаща. Въпрос е услугата да е добра. Довиждане и до нови срещи, приятели! Чао!